една година в света се използват над 1,2 трилиона найлонови турбички. Това прави 1,2 с 18 нули отзад. Преди да бъде изхвърлена, една чантичка се използва 12 минути. Петстотин години пък са нужни на тази чантичка, за да се разпадне на сметището. Всеки много просто може да се справи с проблема и да помогне за незамърсяването на околната среда. Наистина трябва да се популяризира културата на разделното събиране на отпадъците. Да разделяш отпадъците вкъщи. Изумително е, когато правиш това, каква разлика има върху количеството буклук, което изхвърляш после в контейнера. От генерираните отпадъци са хартиени. Хартията се рециклира лесно от 5 до 7 пъти, след което става на прах. Това е, което оставяме на своите деца. Една планета зарината с боклуци, една планета зарината с найлони. Всеки от нас е допринесъл за това нещо и всеки от нас може да допринесе това да не се случва и да се изчисти това, което сме направили.